Чакай, за пари струва. Невероятно, прекрасно, готино, уникално фолио. Фърляме го. Към AM4 платформата ще бъде ли подходяща тази видеокарта? Да. Здравейте, кидита! Ние сме обратно, извиняваме за закъснението, но... След малко почивка и едно приключение, за което ще разберете малко по-късно, на което Дидо участва, ние продължаваме да качваме с пълна сила. И ще бъдем по-силни от всякога. В този епизод нашите приятели от PC Flip ни предоставиха една чисто нова 5070-ка. И какво ще правим с нея? Днес ще отворим, ще видим какво предоставят Nvidia с нея, ще ви покажем всичките компоненти, които има вътре и ще ви покажем накрая едни тестове. Няма са правени от нас за жалост, но вече има толкова много контент за тази карта, че просто ще е повторение. Но идеята ни е да видим, да се позабавляваме, да видим всъщност като отвориме. Знаете, че аз вече имам 5080-ка, вече съм отворил, не го заснех, защото всъщност заснех го, ще ви покажа само sneak peek от него. Чисто много. Мале, направо. Сега ще ви направим едно професионално unboxing видео на новите карти на Nvidia 50-та серия, така че... Какво? Да започваме! И така, да започваме с unboxing-а, ама... Тио, къде е картата? Чакай, за пари струва! И така, както виждате, 5070 на Asus TUF Gaming и сега ще отворим за вас специално. Но, както всичко останало, време е за ножът на Nvidia и ножът на нашия канал KidiTech. И така, оставаме на безопасно място ножа на Nvidia, да не се порежеме. Какво ще видим вътре, бе, Кица? Ще видим, значи, най-вече едни книжки, една огромна видеокарта, която е в статичен плик и изключително неудобно се отварят тия кутии. Ще почнем от тази страна явно. Оп! Забелязва ли си някаква тенденция да намалят все повече и повече съдържанието и примерно кутиите през годините? Абсолютно. И това е да се пести от парички и да се пести от природно замърсяване. Тоест да сме еко-френдли. Еко-френдли. Както виждате, ето тук този прекрасен, дай ще го обърна насам, за да може да го видите по-добре. TUF Gaming. Сега ще отворим насам. Вътре има още една кутия, която между другото е изключително красива. Това го оставяме настрани за сега. Та-да! Asus TUF Gaming, това какво би казал като серия и като модел на картата? Ами, в началото TUF Gaming им бяха по-бюджетната серия на Asus, но сега в момента, честно казано, ги предпочитат пред рока, защото все пак трябва да се еволюират нивата. Но може ли да се каже, че това е все едно най-ниския клас на Asus или въпреки, че е най-нисък, все пак Asus и Asus? Ами и Asus и Asus и това е по-скоро бюджетно насочено, не толкова нисък клас, колкото... В крайна сметка пак е 5070. Точно така. Винаги важен е номера. И сега този удовлетворяващ момент, в който всеки си е купил нова видеокарта и я отваря и има миризмата на чисто нова видеокарта.
Мирише на 5070. И, както виждате, тук има един позалепнал защитен фолм. И ето я прекрасната карта в тази антистатична турбичка, която е важна. Сега все пак статичното електричество. И така, сега първо ще ви покажем остатъка от аксесуарите, които получавате и ще оставим най-хубавото за накрая. Получавате някакви различни стикери, още стикери. Един изключително важен аксесуар, който се радвам, че продължават да го вкарват в аксесуарите, които получаваш с видеокартата, е 12-пиновия конектор за по-стари захранвания и той е изключително важен и имаше доста голям проблем Nvidia в началото на 4-та серия, защото те горяха. Така че внимавайте и да са хубаво стегнати. И така получавате и още едно последно нещо, което е бракетче, което сега няма да казвам как се монтира, ако сте достатъчно акъл, ще знаете да гугнете. И така, остана прекрасния заветен момент накрая, ваденето на видеокартата, но сега ще дойде Дидо да направим манишота. И така, тук сме. Аз имах наскоро удоволствието да направя това нещо, но сега ще го направя отново, вече професионално заснето, все пак техниката на Kiditech е топ. Най-приятният момент, най-желаният момент от всеки един геймър, когато си купи една чисто нова видеокарта. Това голямото пуз, бе. Това направо е... Шивам се. Така, имаме отзад, както може да видите, кутията я махам за сега. Ще оставим ето така. Имаме отзад тази лентичка, която ще се опитаме да махнем по-деликатно, защото все пак картата ще влиза някога в продажа. И между другото, ако искате да си купите карта, която Kiditech са тествали в своя канал, моля влезте в сайта на PC Flip и вижте повече информация за нея. Или ако искате да вземете точно тази карта, която ние сме представили, моля напишете запитване и ще ви изпратим точно нея. И сега към най-хубавия момент отлепяме лекичко черната лентичка. Взимаме картата, отваряме хубаво това невероятно прекрасно, готино, уникално фолио. Предаме го и виждаме тази невероятно яка Asus TUF 5070 карта, която е цялата покрита с фолио, което няма да махнем, но направо брутално мирише, много е яка, наистина. Между другото е малко по-голяма от моята 5080, която е Gigabyte WindForce, тази е Asus TUF, но наистина е едно невероятно изпълнение на тази карта, 50-та серия. AI-чето бате! И ето тук е 12 конекторовия пин, който може да видите. И като цяло картата мисля, че изглежда прекрасно. Ти коя карта ти хареса повече? На външен вид ли? Да. Няма да те лъжа, тази ми хареса повече, но както ти сам каза, по-важно е каква е картата и какъв е номера. Така че тадам! 5080 си е 5080, но 5070 също е изключително добър избор според мен за вас. След малко ще ви кажем и за тестовете и за резултатите, които имаме с тази карта, но общо взето това са всички компоненти, които виждате към момента в една кутия на карта на Nvidia от 50-та серия. Все пак говорихме, че това е по-бъджет класа на Asus, предполагам, че по-сериозните модели като ROG Strix, например, имат сигурно доста повече компоненти вътре и картата тежи 5 пъти повече от тази, но все пак картата наистина е доста добре изглеждаща, така че предстои сега ви покажем какви са резултатите, така че let's go! И уважаеми приятели, така стигаме и до края на нашият епизод. Това, което искаме да ви кажем е, че според нас тази карта е доста красива, на първо място. На първо място. И доста способна карта, понеже няма нужда да правим тестове, тъй като има доста. Ще ви ги покажем сега, но общо взето какво бихме казали, Кица?
че това е топ картата за така наречения среден клас на Nvidia и може да цъкате дори ако решите 4K с над 60 кадра в секунда и каквото си пожелаете. Честно казано, тази карта е подходяща за хората, които са ползвали до сега 10-та серия, 20-та серия, 30-та серия, 40-та горе-долу. Пак ще получите някакъв перформанс, но няма да е кой знае колко. Може би от 40-60 има някаква разлика, от 40-70, 50-70, може би ако ще ползвате AI функциите и там останалите неща, но като цяло за 12 гигабайтова карта според мен си заслужава апгрейда и предвид цената. Все пак тя е на половината на цената на моята карта 5080, но пък вади приличен перформанс. Да, разликата не е малка, но въпреки това, ако не сте чак толкова зарибени маняци като мене и кицата, тази карта ще ви свърши перфектна работа. Обаче аз имам един въпрос, може би няколко въпроса. Първият ми е, ако трябва да апгрейдваме сега, дали процесор, дали видеокарта, кое според тебе е по-добре да се апгрейдне първо? Значи винаги е най-добре първо видеокартата да се апгрейдва, защото там технологиите върват много бързо и ще получиш най-голям бонус в която и да е игра. Първо като смениш видеокартата, след това процесора, нали, вече ако си мислиш нови платформи, глупости и да качваш нагоре, но винаги ще получиш най-голям бонус, bang for your buck, дето се вика, като апгрейднеш видеокартата. Добре, а примерно към AM4 платформата ще бъде ли подходяща тази видеокарта? Да, без проблеми ще си караш, дори и да е, примерно да не е най-високия клас процесор, който имахме ние, да е с 3600X, примерно. 5600X. 5600X. Или дори 5600 само, пак доста приличен процесор. Да. Дори с тях смяташ, че тази карта би си свършила работа. Точно така, да. Няма да го дърпа толкова назаде и пак ще може да изпъваш картата напред. Добре, това е добър избор. Другия ми въпрос е, много често хората гледам в интернет правят едни мемета относно Intel плюс Nvidia, много зле. AMD плюс AMD, горе-долу добре. И вече AMD плюс Nvidia направо вече фърчиш в небесата. Това вярно ли е и защо? Ами от гледна точка на това, което е в момента, да, вярно е, защото Intel не се справят особено добре. AMD картите никога не са им били да бият най-високия клас на Nvidia и затова AMD в момента имат най-добрите процесори, пък Nvidia имат видеокарти. Добре, ако хипотетично заложим, че някои от нашите фенове и хора, които ни гледат, разполагат със следната конфигурация. Примерно процесор 3600 и видеокарта примерно 2060 супер, да кажем. В този случай, кое е по-добре да се апгрейдне? Отново ли би казал видеокартата? Пак бих предпоръчал първо видеокартата. Първо, че той е голям пърчис, плащаш много за един компонент и реално погледнато останалите компоненти може да апгрейдваш постепенно, но това е нещо, което ще получиш най-голям перформанс бъмп и ще успяваш да цъкаш какво ти е кеф. Докато ако апгрейднеш примерно само процесора, той ще ти е бонус само в някои игри, пък имаш продъкшн бонус, но с този процесор какво ще рендиш? И забравих да кажа, всъщност това, което казваш ти винаги видеокартата, но това отнася ли се и production wise и gaming wise? И това е по въпроса с какъв апликейшн ползваш, защото някои апликейшни пак ползват по-голяма част процесор, други все пак има такива, които се възползват и от видеокартата. Не помня кое беше, сега ще излъжа, Photoshop ли беше, кое беше. Да, без значение. Но идеята ми е, че ако говорим за чист гейминг, нали, 1080p, 2K, 4K, първо апгрейдваме видеокартата. Ако говорим вече за production wise, тогава спрямо апликацията и приложенията, които ползвате, вече трябва да може да прецените дали е време да апгрейднете процесора или видеокартата, тъй като видеокартата не винаги се използва до такава степен в програмите, с които се, например, монтира или се правят някакви едити, рендене и така нататък. Като заключение, показахме ви какво има в кутията на една 5070, в случая на Asus TUF Gaming. Една изключително
красива карта, бих казал. Даже мисля, че е по-красива от моята, макар и моята да е 5080. Номера е важен, разбира се, но наистина карта изглежда много добре, така че и двамата с кицата ви я препоръчваме, ако ще я ползвате за гейминг. Цената е доста добра и може да я проверите в сайта на pcflip.bg. Ако искате точно тази, която ние с него сме собственоръчно проверили, пишете на pcflip.bg, за да може да ви изпратим, като бонус ще се разпишем двамата с един маркер върху нея, така че общо взето това е. Кица, какво ще кажеш в заключение? Заключение, честно казано, естетиката на тая карта е уникална, малко завиждам и моята малко мале в естетиката, която има тази карта. Така че добра работа от Asus. Благодаря ви, че останахте с нас до края на видеото. Ако ви е харесало това, което правим, дайте един палец нагоре, сабскрайбнете, натиснете камбанката и оставете един коментар, ако ви се занимава. И това от нас. Това от нас. Очаквайте следващия епизод, който ще бъде изключително интересен. Съвсем леко ще ви разкажем. Ще потърсим коя е най-използваната видеокарта от геймерите към момента и останалото вече ще видите в следващото видео. Така че това е от нас. Чао! Чао!